е голям ден за семейство Станеве. Ще трябва да се бием до смърт, за да превземем този кораб от Карлово. Но трябва да покажем, че добружанците и хората от Варна и от околностите сме най-смелите и може да се бием за любовта си. Искам да не виждам страх в очите ви, да знам, че сте готови на всичко. Който не може да плува, ние ще получим за страховката му и ще може да живеем поне 20 години щастливо. А нещо дърдориш ти? А? Ще чувам приказки аз за моя кораб. Пожелавам ви успех и победа. Злато има ли? Върка, става с пари, става с много пари. Аз ще нямам парите, защото кораба е мой. Колко пари? Дай да се договарям. Колко пари може да приложим? Ти колко имаш? Един пират колко пари може да изглежда? Чакай, булката е при нас. Така е. Така, че не виждам да носиш. Честна ли ви е булката? Казано. Как? Ама не виждам куфари с пари, иначе няма да ти я дадем. Всеки от тези хора има по един куфар с злато, ето това е първия куфар. После ще добре, ще направим сделката. Само като ви ги сложим на вашия кораб да ни вземе да потъне лекичко. Няма страшно, запрете сега, няма да потънем, ние носим много на това. Мисля, че е. Подвете се, защото ще ви убие. Всички на борт. Ади една салата да направиш бубуха, гладен останах, бе, какво чакай, стана? Чакай, че плева сега, бе, човек! Ракия да сложиш, стига с тези домати, остави ги! Давай салатата! Е, златна жена си взех, виж как тича из доматите, бе! Виж как ти устрои живота, от кораб тазе на караваната се кара. Каравана с доматите. Вътре с... в морето. С мокри рокли. Сериозно, да. Двойка ваши приятели, които смятате, че прекалено много се бавят и трябва да постъпят като вас. Може да ги струмо за малко? Може. Ще те помоля ти да дойдеш тук и да наблюдаваш как мъжът се занимава с гимнастика. Ужа на 5 лева! Връщаме! Ни за куда! Клякаш долу и...
Стоп! Отвори се ръка сега, да? Ти е ванна съм. Уау, толкова съм добър. Повтаряш така. Скъпа моя! Скъпа моя! Супер! А поразвете сега! Готова ли си да станеш моя жена? Завинаги! Готова ли си да станеш моя жена? Наистина, наистина завинаги. Чакай! Сега, ако не се видите? Да! И ако наистина биш извадил един пръстен, ще ви бъде още по-добре, както да е. Това е истински магия, която аз съм толкова сик, но това е твой игор, това е драма и ръсна.